Здравейте отново с въпросите, скъпи приятели. Цветан Христов се интересува от малко повече детайли относно начина, по който може да бъде освободен един ръководител в даден екип в Формула 1 и след това да вземе подобна позиция в друг отбор. Защото виждали сме много пъти през годините как даден инженер, примерно, не може да започне същинската си работа в друг отбор, след като не изтече срока, който той има в предварителния си контракт с първия отбор, за това да не работи в подобна дейност, подобен тип работа в друг конкурентен отбор. Докато същината на въпроса е свързана с преминаването на Фредерик Васьор, който започна своята така активна работа в Ферари след много кратък период от време, след като беше освободен от Алфа Ромео. Дали Васьор е по-малко важен, в крайна сметка не може да донесе толкова важна информация от Алфа Ромео, дали Алфа Ромео са толкова отворени към Ферари. Темата е любопитна от гледна точка наистина и на позицията на Васьор, все пак шеф на отбор, и на разликата, която имаше при неговото преминаване от Алфа Ромео в Ферари или от Заубер в Ферари, за разлика от други подобни промени, които са се случвали в работата на много важни хора в структурите на Формула 1. Значи, при ситуацията с Васьор, тя се отбележат няколко факта. Първо, всичко зависи при едно подобно преминаване от един отбор в друг, от контракта, който ти имаш с настоящия отбор. Ако Васьор, примерно, не е имал никакви задължения към това да не работи 6 месеца или една година подобна дейност на тази, която заема в Алфа Ромео, ако той премине в друг отбор, нали, тогава не би следвало той да може да заеме официално своята позиция в Ферари. Но ако именно има още клаузи в контракта, просто договорите са много подробни и често пъти имат клаузи, които позволяват едно или друго действие. Ако, примерно, връзката между Алфа Ромео от една страна, Ферари от друга страна, собственика на двете компании, Стелантис е такава, че позволява той да премине в по-големия отбор в конструкцията на целия концерн, тогава не би трябвало да има никакъв проблем. И според мен е точно такъв е случая, защото той без никакви, в крайна сметка, проблеми за позицията си в новия отбор. Сега при техническите лица, по принцип, нещата винаги стават малко по-трудно, но не винаги, защото, да речем, Симоне Реста, който е главният конструктор на Алфа Ромео в момента, работеше за Ферари и след това много бързо премина в Алфа Ромео. Част от работата му в един определен период пак беше свързана с Ферари. Т.е. Симон Реста работи, простете, в Хаас. Нали, връзката там е много, много пряка. И вероятно и при Васьор има същото при покриване на дейността. Така че просто всичко зависи от конкретния договор. Друго е да премине в Мерцедес. Нали, примерно тогава, вероятно, нямаше да може толкова бързо да смени работното си място и да започне да работи на друго място. Спомняте си Джеймс Алисън, който от Ферари отиде в Мерцедес. Там имаше такъв период дълъг на невъзможност да работи за новия си отбор. С Дан Фелоуз ситуацията беше същото, когато беше изтеглен от Астън Мартин след дълги години работа в Ред Бул. Така че просто въпрос на контракт. И до някъде, може би, въпрос наистина на позиция, защото шефа на отбора, да, той е запознат в огромна степен с всички технически детайли и развитие на колата, но специално случая с Васьор, може би не чак толкова много в техническите детайли, колкото да речем един Биното, защото сега, нали, много разговори има относно това къде евентуално би могъл да попадне Биното. Биното беше много по-свързан с техническата структура на Ферари, отколкото Васьор с техническата структура в Заубер. Там Ян Моншо е човека, който ръководи техническия отдел. И според мен не беше голям проблем. Той няма какво толкова да отнесе от Алфа Ромео в Ферари. Така че това е ситуацията. Според мен зависи от договори, от постигане на споразумение с настоящия ти работодател и с бъдещия ти работодател. И
И затова не беше проблем преминаването на Васьор в Ферари. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.